Адвокат Райна Аврамова, кандидат за председател на Софийската адвокатска колегия на предстоящия избор на 30 януари, ми гостува тази вечер в студиото. Сега, за разлика от повечето и претенденти, тя няма предизборен щаб и претенциозна листа с кандидати за управленските органи на столичната адвокатура, а идва като един, на жаргон ще го спомена, биткаджия. Добър вечер, госпожо Аврамова. Добър вечер. Биткаджийка ли сте? Очевидно, да. Щом и вие така ме презентирахте. Очевидно съм биткаджийка. Още повече, че, както споменахте, нямам собствена листа. И то нямам собствена листа не за друго, защото считам, че подобен род политически практики нямат място в една единна адвокатура. Сама срещу всички? Не бих казала сама срещу всички, защото в крайна сметка моята кандидатура е внесена от колега, който е член на Софийска адвокатска колегия. Провеждам срещи и разговори с колеги, които ме подкрепят, също членове на Софийска адвокатска колегия. И даже ми прави впечатление, че се очертава една тенденция, която е много разумна и много трезва и показва един вид израстване на адвокатурата като цяло, а именно насоката на колегите да гласуват за личности. По този повод така реших, разбира се, в кавички използвах този термин за битката, за лидерството. Обаче, колегията успява ли да ви припознае? Да, мисля, че колегията успява да ме припознае и е факт, че бях поканена за лектор на една наскоро проведена кръгла маса по въпросите за проблемите на адвокатурата, която беше организирана от една нова общност, наречена Фейсбук общност на българските адвокати. Там членуват така... Пепи Кънчев, адвокат Пепи Кънчев. Той ми беше гост миналата седмица. Пепи Кънчев, точно така. Той е един от администраторите, съорганизатор на тази кръгла маса. Колегата Георги Гайдаров, Велислав Величков. Старото поколение как гледа на по-младите? Защото вие сте много амбициозни. Пепи Кънчев и вие... Ами аз смятам, че по-възрастните колеги общо взето се радват на това, че има един вид приемственост в професията, що се касае не само за самата материя като работа, а и за управлението на адвокатурата. Да минем по същество. Кажете сега, какво е различното и какво е общо на изборната ви програма с тези на останалите? Колко участника? 9? Общо 9 кандидати са издигнати и ще участват на изборите. Прави ми впечатление, част от кандидатите, разбира се, имат такива програми, с които аз съм запозната и са качени на техни сайтове. Прави ми впечатление, че програмите им са доста общи, не се поставят конкретни цели, не се определят конкретни срокове за тяхната реализация, което е много важно, за да може всички колеги, които провеждат този избор за председател, да знаят, когато гласуват за конкретният колега, той какви конкретни ангажименти поема и с какъв срок за тяхното осъществяване. Един ден той, разбира се, ще трябва да застане с лицето си и да даде отчет за това какво конкретно е свършил, а не общо заложени цели и програми. Да не говорим, че в една част от тях те са реализирани, макар и от части. Един кандидат за председател обаче трябва ли да има листа за членове на адвокатски съвет, дисциплинарния съд и контролния съвет? Значи аз съм категорично против, така в последните години, бих могла да кажа може би 10-15 години, тази практика, която биде отпочната с различните формации, които се нароиха и продължават да се роят в Софийската адвокатура, защото адвокатурата, тя сама по себе си включва адвокати, всеки един от които е личност. Адвокатурата е единна. Тя не е една държава, в която е допустимо да има политически формации или някакъв друг род формации. Затова аз смятам, че всеки един, особено председател, защото той е пръв между равните и той трябва да има подкрепата на всички, а не подкрепата на определена бройка колеги, които му гарантират определено мнозинство, както изборно, така и в органите на адвокатурата при вече встъпването им в длъжност. Така че аз съм категорично против
наличието на изборни листи. Даже наскоро един колега от кариерата ме срещна и ме попита: добре, ти нямаш ли хора, които да лансираш в листа за органите на адвокатурата? Така че аз и на него отговорих, разбира се, това, което преди малко казах. Аз съм категорично против. Както съм и категорично против гласуването за избор на органи, дори и председател с пълномощно. Към настоящия момент всеки един колега може да гласува и по силата на дадено пълномощно от още един колега. Представете си какъв голям абсурд е, защото това води до възможност за промяна на вота на колегата, който е дал пълномощията си. На практика, ако в една държава бихме могли да гласуваме за президент чрез пълномощник, това е за мен така един интересен фрагмент от Закона за адвокатурата, който трябва задължително да бъде ревизиран. Главният прокурор Филчев може да ви каже, на времето с пълномощник му отнеха колата, едно разследване на колегата Васил Иванов. Обаче, вие говорите за това, че не трябва да има лобизъм, нали? Обаче така. Лобизъм има ли отвънка? В смисъл такъв, дали успя гилдията да се оттърси от тези партийни назначения? Партийното лоби. Вижте, в адвокатурата не може да се говори за наличието на партийно лоби, защото тя е твърде независима. Даже дали е така? Бих казала, че тя е възможно най-независимата от политически влияния и въздействия. Не сте под фокуса на прожекторите. Да не се окаже, че повечето от кандидатите за председател на поста са все пак лоби на нечи партийна функция. Възможно. Аз за това казвам, че е важно те да излагат своите тези, своите идеи и колегите, разбира се, да се информират кои са тези хора. Казвам, защото вие сте част от съдебната система. Така и ние сме най-важната доклада, част от който сега система предстои от Европейската комисия, ще е много критичен в това отношение. Както винаги до сега е бил. Сега, да, най-вероятно ще е или повторение от миналата година, или ще е надграждане по критичност. Тоест, че зависимостите все още съществуват. Вижте сега, много важно като цяло за съдебната система е да се отбележи, че адвокатурата и самата съдебна реформа трябва да започне от адвокатурата. В моята програма в тази връзка съм заложила една основна цел, а именно необходимостта от електронното правосъдие. Какво ще рече това? Това ще рече възможността на адвокатите в адвокатските колегии не само в София, а и в цялата страна да могат да имат свободен и неограничен достъп до съдилищата, до съдебните дела, които ще бъдат поместени на съответните сайтове на съдилищата и адвокатите ще имат достъп по определен регламентиран, разбира се, ред до тях. Тоест там ще бъдат качвани абсолютно всички документи, които са по делата. Адвокатите ще могат даже да подават молби за получаване на преписи, да получават преписи от такива. За в бъдеще даже е хубаво да се обмисли идеята, евентуално и за получаване от адвокатите на съдебни решения, на жалби. Например, аз наскоро разбрах, че първата адвокатура в България, която е започнала един вид тази съдебна реформа касателно електронното правосъдие, е започната от председателя на Пловдивската адвокатска колегия, колегата Златев, в един пълен синхрон с районния съд в Пловдив. Предполагам, че не предполагам, а на мен ми се искаше това да започне от София, но в крайна сметка очевидно има колеги, които са ни изпреварили. Но ние не трябва да изоставаме. Добре, на тази кръгла маса в събота вие сте била лектор поканена. Говорите за дигитализацията. Точно. Обаче как се приема това от гилдията? Вие сега искате всичко на масата. Колегите го приемат радушно. Значи на кръглата маса аз изнесах точно... Защо до сега не е направено? Логичен въпрос, но аз не съм била до сега член нито на един орган на Софийска адвокатска колегия, за да мога да имам някакъв механизъм, какъвто и да бил. Освен това има пропуски според мен и това не е направено, защото няма форуми, които да се организират под егидата на Софийска адвокатска колегия или дори под егидата на Висшия адвокатски съвет, на които форуми да се събират адвокати от цялата страна, без да са членове на органите,
управленските на съответната адвокатура, да се провеждат дебати, обсъждания и съответно всичките идеи да могат да се обработват. Това е много важно, за да може и самата съдебна реформа в държавата, и самите промени в адвокатурата наистина да се случват по-бързо, да се знае кой поема ангажимента, да се изнасят резултатите от същите. Значи колегите на кръглата маса споделиха куп проблеми и във връзка с разпределянето на служебните защити касателно особените представители, когато материалните интереси по делата са значителни и тогава и възнагражденията на особените представители са значителни. Значи стига се понякога до възнаграждение за особен представител в размер на 10-15 хиляди лева и нагоре. Тоест, колегите дадаха на тази кръгла маса конкретни предложения как да бъдат разпределени точно този род дела, защото те представляват определен интерес. В крайна сметка за работа и от колегите, които са вписани в Националния регистър за правна помощ, в Бюрото за правна помощ. Така че има редица проблеми, които трябва да бъдат решавани и също така за присъждане възнагражденията на юрисконсултите. Това също беше тема, която беше обсъждана на тази кръгла маса. Въпросът е, че всичките тези теми и за мен е хубаво на всички такива мероприятия, които се организират, първо те да бъдат, дай Боже, повече и второ, те наистина да бъдат всички така решения или теми, които са формулирани, да стигнат до ръководството на адвокатурата и те да бъдат съответно привеждани в изпълнение, като на сайта на адвокатурата, той да бъде, разбира се, публичен и да се качват протоколите от заседанията на адвокатския съвет, в които протоколи да се вижда какви въпроси са поставени за разглеждане, кой как е гласувал. Тук стигаме пак до въпроса за явното гласуване, за да се знае кой със своя глас какво решение е взел или е допринесъл за взимането на това решение. Обаче, успяха ли да разбият статуквото адвокати за промяна? Те тогава, като реформатори се появиха на сцената, щяха на части на скрап да дават Да, първоначално преди години наистина така имаше тези две формации и адвокати за промяна. Да, ще стигнем и до Ягуара. Значи прословутия Ягуар, това е служебният автомобил на председателя на Софийска адвокатска колегия. Но в крайна сметка наскоро пак ми беше зададен такъв въпрос от ваши колеги. Дали ако стана председател, ще взема решение да бъде продаден този Ягуар. Аз не виждам никакъв смисъл той да бъде продаден. Първо е факт, че парите за него са взети. Факт е, че той вече не на малко години. Но факт е, че той беше обявен за продажба преди години за около 40 хиляди лева и никой не пожела да го купи. Въпросът е дали неговата продажба към настоящия момент ще реши. Вие може да го задържите като символ. Добре, да приемем, че ще бъде някакъв символ. Обаче, кажете ми, вие в ролята на обединител ли се явявате сега? Разбира се, че на мен ми се иска аз да бъда възприемана именно като обединител. Защото има някакъв привкус на това, че сякаш ще се разцепли гилдията. Да, за това твърдя, че адвокатурата трябва да бъде единна. Значи не може да има деление и на практика това деление и тези всички формации се използват с най-голяма сила по време на избори в адвокатурата за постигане на изборни резултати. И за това аз не съм склонна да приема, че това е нормално. Когато аз станах адвокат, нямаше такова деление. Разговаряла съм и с по-възрастни колеги, които помнят адвокатурата, такава каквато беше, когато аз встъпих като адвокат. Разбира се, тя беше единна, гласуваше се само и единствено за личности, т.е. за личните качества. И всеки един председател трябва да може да работи с всеки един колега, защото щом той е избран, значи колегите са гласували именно за личността му, именно за неговите качества, каквито той трябва да притежава, а не защото той е от една асоциация или от една формация или от въобще някаква структура. За мен това е недопустимо в една адвокатура. Хубаво да е, обаче на дневен ред не може да не се подчерта и проблема с бълващите юристи, които идват от всякакви университети на страната. Така е, да. Това е също голямо. Това по някакъв начин най-вероятно формира и качеството на услугата след това. Точно така. Точно така. Но тези изпити, които пък предстоят на последващ етап, те ще се запазят и ако приема станете председател, какво ще промените
в тази посока? В тази посока аз смятам, че даже изпитите трябва да станат още по-сериозни и още завишат по-тежки. критериите. Точно така, да се завишат критериите. Даже аз, например, твърдо застъпвам идеята, че приема не може да бъде неограничен. Както нотариусите, така и частните съдебни изпълнители имат все пак някаква бройка, дали ще бъде според броя на населението или по някакъв друг критерий, но бях упрекната от колеги, че по този начин би се ограничило конституционното право на човек да работи. Аз не съм много съгласна, защото пък съвсем отворения прием и липсата на работа води пак на практика до една безработица. Тоест на практика пак се ограничава правото на работа на колегите, просто защото вече наистина адвокатурата в София е с така доста голяма бройка и се здобиваме само с една голяма бройка, един членски внос естествено, който влиза в касите и естествено вноски за Националния осигурителен институт. Много от колегите наистина работят много трудно, пазара в момента е много свит и това даже не смятам, че води и до добра конкуренция. Но тази консервативна политика обаче няма ли да породи база за корупция? Тоест, когато трябва да бъдеш избран... Значи, сега, ако говорим за корупция, гласувайте за мен, пък аз ще ви дам... по-либерален режима... Възможно е. Аз не мога да поема ангажимент за всички останали кандидати на какво разчитат. Но аз за себе си мога да кажа, че аз разчитам единствено и само на това колегите да припознаят своите цели и своите идеи в мен и в мое лице. По никакъв друг начин, аз и на нищо друго, аз не разчитам в конкретните избори. Една минута имаме до края. Колегите ви обаче ви упрекнаха, че вие сте причината Софийската адвокатура да се управлява от органи с изтекъл мандат. Да, това е още един съществен въпрос. Няма как да ви се спести този въпрос. Да, няма как да се спести, защото битката наистина, както казвате, е епична или беше епична. Аз искам само да подчертая, че аз не съм причина за забавянето, тъй като по моята жалба, по един пункт от нея, имаше мълчалив отказ от произнасяне. Тоест, на практика липсваше произнасяне и това мен ме мотивира, както професионално сме възпитавани, да се борим до край. Това ме мотивира мен да стигна до обжалването пред Върховен касационен съд. Но аз нямам абсолютно никаква лична полза, нито каквато и да било друга полза, от това, че сегашните, Разбрах, по-скоро сте искали да се спазват правилата, а те не са били спазени. Точно така. Добре. Райна Аврамова, успех. Благодаря ви. Ще ми гостувате пак. Разбира се. След изборите. Дай Боже. Дори да не станете председател, ще се радвам да ви чуя. Разбира се. В каква посока ще продължите. Още веднъж Райна Аврамова, адвокат от Софийската адвокатска колегия.